Средно училище Никола Войводов е модерно учебно заведение, което с гордост се откроява сред образователните институции в град Враца. Със своята съвременна база, високотехнологично оборудване, училището създава вдъхновяваща среда за учене и развитие. Кабинет по физика с богато разнообразени измервателни уреди за практическа работа. STEM центърът ни предоставя възможност за активно и практическо обучение. Изградено е трикомпонентно пространство наука, състоящо се от кабинет по биология, оборудван с най-съвременни средства и пособия за микроскопски наблюдения и изследвания. Кабинет по химия, снабден с модерно оборудване за безопасно провеждане на лабораторни експерименти. 2 технологични работилници, дигитални създатели по роботика и компютърни технологии, където развиваме умения в областта на програмирането и съвременните дигитални технологии. Всички специализирани кабинети са оборудвани с интерактивни тъч дисплей, които допринасят за интерактивното преподаване. Професията икономист-информатик е стъпка към успешна кариера. В гимназиален етап Средно училище Никола Войводов предлага прием в една професионална паралелка икономист-информатик. Модерен и перспективен избор за ученици, които искат да съчетаят знанията и практическите умения по икономика и в сферата на информационните технологии. Паралелката предлага разширено изучаване на английски език, което ни дава допълнително предимство както при кандидатстването във висши учебни заведения в страната и чужбина, така и при бъдеща професионална реализация. Специалността икономическа информатика предоставя солидна подготовка в областта на икономиката, финансите, предприемачеството и бизнес управлението в съчетание с изучаване на програмиране, работа с бази данни, офис пакети и съвременни софтуерни решения. Развиват се логическо мислене, аналитични умения и дигитална грамотност. Качества, изключително ценни на пазара на труда. Професия икономист-информатик е отличен избор за амбициозни млади хора, които мислят за бъдещето и искат да получат знания и умения с реално приложение в съвременния свят. Ивет, защо реши да останеш в нашето училище? Останах в нашето училище заради специалността. Това е перфектната комбинация, която може да ми отвори много врати за в бъдеще. Икономиката ми разяснява как се върти света около нас и как правилно да боравя с ресурсите си, а информатиката ми помага да анализирам правилно данни и да намирам решения за задачи с помощта на технологиите. Специалността дава развитие в много посоки и за мен това не е просто училище, а шанс за една по-иновативна кариера.